Ако не се изходи от тая база, ние няма да стигнем до никъде. Голяма грешка ще направим. И зато и нашето ръководство, по-специално Политбюро, твърдо застана на тая позиция, че ние имаме работа с недоразвито общество. Или ако вземем, да не се разпростирам, ако вземем, социализъма е едно недоносче. Ето това е самата истина. Недоносче. Решението вече, мисля, ще се публикува утре, не, а други ден ще се публикува. Значи отива се на принципно ново, където държавата не е главният фактор, а главният фактор са хората. Трябва да кажем, че онова съдържание, което се намира в западните фирми, концерни, напълно нас не удовлетворява. И без него ние не можем да разгърнем фирмената организация. Но без конвертируемост на нашата валута ние не можем да вървим напред. Отиваме на принципно нов данък. Освен това, частна практика на всички лекари в свободното време. Отива се към деполитизиране на икономическите отношения и търговските отношения. И от тук идване до Народното събрание, до нова конституция, нов устав,